Избираш диван. Ето какво не трябва да пропуснеш. Първо, мери пространството. Диванът трябва да диша в стаята, а не да я задушава. Остави около 80 см свободно пространство пред дивана и по 20 см от стените. Прав, ъглов или модулен. Ъгловият диван е перфектен за квадратни помещения и в случаите, когато искаме да оползотворим един ъгъл. Също така, ако имаш нужда от повече места за сядане, без да добавяш футьоли. Правият диван е подходящ за малки пространства и правоъгълни стаи. Също така, ако често местиш мебелите и обичаш промени, или искаш да комбинираш с футьол или кресло. Ако търсиш максимална функционалност, избери диван с механизъм. Така имаш повече място за съхранение, плюс функция сън. Ако търсиш гъвкавост и лекота на пренареждане, правият ще ти даде повече свобода. Чудиш се за цвета? Светлите нюанси са перфектни за малки стаи. Тъмните създават дълбочина и стил. Идеални са за акцент и са прекрасни за семейства с деца. Правилният диван не е просто удобство. Той променя цялото ти усещане за дом. Хареса и сподели, ако съветите са били полезни за теб.